Історія. Сербський язик. Історія. Сербський язик. Преісторія. Преісторія. Ледено време. Ледено доба. Камено време. Камено доба. Бронзено време. Бронзано доба. Железно време. Гвоздено доба. Стар век. Стари век. Среден век. Средни век. Холоцен. Холоцен. Феодализъм. Феодализъм. Империя. Империя. Колониализъм. Колониализъм. Ренесанса. Ренесанса. Протестантска реформация. Протестантска реформация. Индустрийска революция. Индустрийска революция. Монархия. Монархия. Нация. Нация. Племе. Племе. Архив. Архив. Замок. Замок. Мир. Мир. Война. Рад. Договор. Международный уговор. Крал. Краль. Първа светска война. Първи светски рад. Втора светска война. Други светски рад. Обсада. Обсада. Цивилизация. Цивилизация. Битка. Битка. Витез. Витез. Не забравяйте да се предплатите на нашиот канал. Не забравяйте да се предплатите на наш канал.